Кой е най-големият ти страх? За близките ми. Важно ли за теб първото впечатление? Не. Много пъти ме е подвеждал, Джуджи. И мен също, разбирам те. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Не. Е, стига де кози сега, тук малко ме разочарам. С оговорка, че много неща, които се наричат конспиративни теории, те вече се случват, са абсолютно истина и се случват, и аз просто не ги наричам конспиративни теории, така че може да ти отговоря половинчато. Те някога в началото са били конспиративни, после си... Нали, знаеш, те ги наричат конспиративни, за да ги усмеят, но има неща, които си... аз съм се убедил със собствени си очи, че са истина. Точно, ама ние живеем в... Но за НЛО не съм го видял, а като го видя, ще ти кажа. Е, твърди се, че има сега, не знам. Какво е луксът според теб? Лукса е да можеш с любимото същество, да речеме с детето си, да играеш на гоненица, без да мислиш за нищо друго. Много, това е много хубав отговор. Кога плака за последно и за какво? Без глас ми се случва понякога да плачам. Може би днес. Просто се сетих за това. Видях мой близък човек, който направи един жест към мене, но така показа една отдаденост. Едно желание да ми помогне без въобще да е длъжен и ме впечатли това. Виж тук къде сме се докарали да се впечатляваме. Значи днеска съм плакал, Джуджи, два пъти без глас. Надявам без се, аз да не съм те разплакал. Не, за малко. Аз съм чувствителен, не го показвам, но без сълзи, но пак вътрешно плаках за много голям любимец ми беше Кобе Брайан. Аз от него, нали, ти казах, че да, във времето сме си говорили с тебе, че той става в 3 часа сутрин, аз ставам в 4, много го обичах и днеска го слушах и пак ми стана много мъчно за него. Но не плача с така да се тръшкам, но да, не съм ревнил. Да. Не го показвам. Не, то пък мъжа да плаче е най-хубавото нещо според не, мен. Не трябва да... Не, защо това показва... Сам да. Не, това показва една голяма сила на характера, според мен. Не, разбират хората с права си, но според мен мъжът трябва да е мъж и да... публично да не го показва, защото по този начин е дал пример. Е, сега не, да хочеш да ревеш сега, да не казвам, като един мой приятел. Ти папазов, той плаче по студията. Не, ама той човек вдъхновява по този начин. Шегувам се, разбира се. Така, коя е последната книга, която прочете? Аз чета 6, 7, 8, 10 книги едновременно. Добре, да кажи една от тях. Днеска сутринта... Или коя най-много те впечатли тук в последните книги, които си прочела? И така да... Днеска сутринта четох пак спомените на Иван Михайлов, един от големите български революционери, много недооценен и непознат, но наистина фундаментален за разбирането на това как в македонските земи имало хора, които са феноменални българи и са се борили за това. И колко са били начетени, колко са били напред един век назад, ако се върнем. Моя прадядо е един от тези българи. Още повече в Македония ще ти разкажа след малко. Той е известен Аврам Челевски, може да си го чувал. Така, мото, девиз или цитат, който следваш. Имаш ли такъв? Че... искам да имам сила да се пребора с това, което е проблем и предизвикателство, но и разума да мога да разбера какво не зависи от мен. Мисля, че Марк Аврелий така го формулира, но това е нещо, което като философия следвам. Наистина да мога да отсея кое зависи от мен и наистина да имам смелостта и силата да се сбия с това, което мога да победа.